предизвикателствата и възможностите, свързани с промените, наложени от пакет мобилност и разпоредбата за използване Августина Влахова, България, Country Manager в Move Expert. Някакво микрофония ли се получава? Лидерски умения и позволяват да предоставя иновативни решения в динамичната транспортна индустрия и да координира успешни инициативи в един от най-бързо развиващите се региони на света. Венцислав Трендафилов, Legal Counsel в Move Expert. Венцислав е адвокат с дългогодишна експертиза в областта на международното транспортно право, правото на Европейския съюз и международните отношения. В момента работи като адвокат по международно право и юридически консултант в Move Expert, със специализация в търговските и транспортните отношения между Европейския съюз и Азия, както и анализа на законодателството на Европейския съюз. Благодарение на дълбокото познаване на европейските и международни регулаторни рамки в областта на транспорта, участва активно в дискусиите на европейско равнище относно пакет мобилност и предоставя правна подкрепа на транспортния бранш. Притежава сертификат по програма за обучение на юристи по права на човека на Съвета на Европа. Автор е в блог Track Mobility Info по въпросите на транспортното законодателство на Европейския съюз. Давам думата на нашите експерти, за да се представят по-подробно и да споделят своите наблюдения, опит с реални казуси и да дадат съвети за справяне с тези нелеки предизвикателства. Заповядайте. Да? Здравейте на всички. Казвам се Августина. Повечето ме познават по малко име от 2016 година, когато се появи прословутия закон Макрон, който даде старт на промените, които настъпиха на европейско ниво в последните години. Голяма част от транспортните фирми ползваха нашите услуги във връзка с представителството във Франция, което се изискваше по това време. И общо взето така Move Expert и аз лично навлязохме в транспортния сектор в България. Така се запознахме с по-голямата част от транспортните фирми и за съжаление на техен гръб натрупахме голям опит и знания относно регламентите и законите. Съответно вече продължаваме да работим по закона Макрон, който много хора не знаят, че е валиден все още за превозните средства до 3,5 тона. Не знам тук в аудиторията дали има фирми, които оперират и с такива транспортни средства. За момента няма да засягаме темата, ако има интерес в последствие. Основните ни проблеми са във връзка с проверките на големите композиции в Западна Европа. Всички знаят, че източноевропейските транспортни фирми и най-вече българските са основният таргет на проверяващите в чужбина. И това е причината днес да сме тук сред вас. И да имаме удоволствието от около година вече да работим с Венцислав Трендафилов, който е изключително опитен. Благодарни сме, че стана част от нашия екип. По-голямата част от вас сигурно го познават също от доста години. И сега нека той каже малко повече за себе си. Благодаря, радвам се, че днес имам възможност да си поговоря с вас по теми, които ви вълнуват. С някои от вас вече се познаваме. От 2016 година следя транспортното законодателство на ниво Европейски съюз. Също така съм запознат с законодателството, което е свързано с транспорта в България.
както каза Августина, радвам се, че съм част от международен екип от юристи, които непрекъснато обсъждаме въпросите, които засягат превозвачите от Централна и Източна Европа и помагаме по време на контрол, по време когато има нужда от тълкуване и съдействие по различни казуси, които са свързани в една или друга степен с транспортния сектор. Днес отново темата ще бъде приложението на мобилен пакет, новите изменения, и ще се радвам, ако имате въпроси, които може да задавате дори по време на дискусията и след това. Благодаря ви. Благодаря. Ние сме подготвили няколко въпроса към вас. Надявам се, че ще бъдат интересни за доста голяма част от присъстващите. Първият ми въпрос към адвокат Трендафилов. Какви са основните изисквания и срокове, които трябва да се съблюдават за монтиране на интелигентен тахограф версия 2? След приемането на мобилен пакет, в самия регламент са предвидени сроковете, в които трябва да бъде направено преоборудване на тахографите. Тези, които са с аналогови и цифрови, трябва да бъдат преоборудвани до края на годината. Остава малко време, докато това изискване ще влезне в сила. Има тези, които са версия 1, могат да бъдат преоборудвани до средата на август 2025 година. Другото съществено, което ще се случи през 2026 година е, че тези превозни средства, които са между 2,5 и 3,5 тона, отново трябва да бъдат снабдени с тахограф. Това от една страна затруднява в някаква степен голяма част от превозвачите, защото сроковете, които бяха дадени, въпреки в бъдещето се виждаше, че има малко по-дълъг срок, в момента има доста превозвачи, които не са отговорили на тези изисквания. Да. Имаше един момент, в който имаше опасения за недостиг на тахографи след приемането на промяната в регламента. Как реагира Европейската комисия на това предизвикателство, свързано с евентуалния недостиг на тахографи? По принцип, Европейската комисия предложи да бъде увеличен да има гратисен период, който да може да помогне на превозвачите да преодолеят тези затруднения. Действително имаше такива опасения. Голяма част от компаниите, които произвеждаха тахографи, също алармираха. На този етап това, с което разполагаме като статистика, е, че между 1,7 и 2 милиона превозни средства следва да бъдат преоборудвани. Това, разбира се, това е процес, който изисква някакво време, и колкото сега на този етап не мога да отговоря на въпроса, защото нямам такава статистика колко от тези цифри, които споменах, са преоборудвани, но мога да кажа, че на местно ниво все още има превозвачи, които не са и не отговарят на изисквания. Един, предполагам, доста интересен въпрос, който все още се задава и към нас като партньори с нашите клиенти. Да очакваме ли нов гратисен период за въвеждане? На този етап аз не очаквам да има промяна или предложение от страна на комисията за увеличаване на гратисния период. В тази връзка следва да спазваме правната рамка и сроковете, указани в регламента. Не давате никакъв шанс да се надяваме. Въпреки исканията на превозвачите, подкрепящите ги организации, не смятам, че ще има такъв срок. Да. А какво означава това за операторите в сектора? Какво се очаква от тях в действителност? Операторите в сектора, всъщност идеята за новите тахографии е много добра изначално, защото тя от една страна ще осигури възможност за по-добър мониторинг на превозните средства, по-добър мониторинг на времето на управление на водачите. Ще могат да се направят анализи по отношение на това как един водач управлява, как почива, и всичките тези данни ще могат да бъдат обобщавани в така по-голям мащаб. От друга страна, от януари 2025 година ще бъде увеличен периодът
време на проверки Да, от всъщност 28 до 56 това дни. ми беше един от въпросите, които ви бях подготвила. Да, това ще окаже влияние, пак ви казвам, от една страна положително, за да могат транспортните менеджери да следят процеса на работа на своите водачи. От друга страна пък ще даде по-обширна информация за контролиращите органи. Да. Освен този въпрос за увеличаване на периода на проверка от 28 на 56 дни, има още един въпрос, който доста често така се задава. Дали подмяната на тахографите е задължителна и за превозни средства, които се движат единствено на територията на България? Често задавам въпрос, също много важен и благодаря за това, че го задавате. На този етап регламентът е ясен. Всички превозни средства, извършващи международен превоз на товари, следва да бъдат оборудвани с тахографии, отговарящи на изискванията. Превозвачите, които упражняват своята дейност изцяло на територията на дадена държава членка, без да я напускат, биха могли да не отговарят на изискванията на този етап. И поетапно да си извършват подмяна на тези превозни средства. Затова това, което ние даваме като съвет е всички превозни средства, които извършват международен превоз, да бъдат оборудвани и да отговарят на изискванията. Да, благодаря и аз за този отговор. Има един момент, в който повечето превозвачи най-вероятно не са наясно, поне с тези, с които сме разговаряли, за един нов регистър, който всъщност той не е нов по наша информация. Един регистър и RRU, който Регистър на може европейските транспортни предприятия. Ми се иска да разкажете малко повече за това. И имате ли информация всъщност дали транспортните компании са запознати с този регистър и какви рискове крие все по-честото му използване? Вижте, нашата работа на екипа от юристи, които работиме, ние да следиме европейското законодателство. Да видим това европейско законодателство, как се прилага в отделните държави членки и дали се спазва от превозвачите. Нашите клиенти, които имат опасения за това дали отговарят на някакви изисквания или имат съмнение по отношение на това дали вършат нещо правилно, много често задават въпроси в процеса на работа. Сега, този регистър, той не е нов, действително. Той още от 2012 година се говори за него. Идеята му е, че трябва да има интеграция на данните, свързани с проверките. Тоест, всяка една проверка, която се осъществява на територията на Европейския съюз, контролният орган би следвало да предостави информация за извършената проверка, кое е транспортното предприятие, кой е водача, какво е нарушението евентуално. Тази информация да бъде вкарана в регистъра от националния проверяващ орган в държавата, в която се извършва проверката и всъщност националният проверяващ орган да получи такава информация. Сега през годините това, което наблюдаваме, че голяма част от държавите членки все още не бяха готови с интегрирането на системата. По една или друга причина. Дали е техническа, дали е законодателна, този регистър няма всеобхватност. Но на този етап значението, което е за превозвачите, е, че всяко нарушение в голяма част от държавите, например, както е във Франция, Германия, Австрия, скандинавските държави, те вкарват тази информация, която пък информация е от съществено значение за това каква е за репутацията на превозвача. При обмена на тази информация се отнема определен брой точки, който е заложен в самото начало. Значи, представете си го чисто практически, като нашите шофьорски книжки, имаме там 39 точки и отнемаме точки. Да. Европейската комисия има задължение да уведоми превозвача, когато тези точки станат 50%. Тоест 50% от тези точки са отнети. Тогава на превозвача се изпраща информация за това, че така наближава своя лимит. Сега този регистър съхранява данните в продължение на 24 месеца. Това е изключително важно в момент, в който ние не знаем циркулиращите превозни средства, които в момента ги проверяват и в този момент съм сигурен, че колегите имат контрол,
които се проверяват какво се вкарва в този регистр, защото никой не го знае това нещо на този етап. Ако имаме дадена глоба, която не е обжалвана, влязло в сила решение, всички тези данни се трупат и превозвача няма да разбере нищо, докато не настъпи този лимит и докато не се направи самата интеграция на системата. Да, имате ли информация от българска страна докъде е стигнала тази интеграция, дали сме готови, дали я подаваме или получаваме тези данни? Би следвало ние да получаваме такава информация, съответно да предаваме такива данни. За готовността на България би следвало да отговори компетентното министерство или по-скоро изпълнителна агенция дали този регистр е осигурена съответната функционалност, за да могат да бъде направен този обмен на данните. Има ли някъде възможност да се провери от страна на всяка една компания какъв е към момента броя точки, които има или които са останали, защото най-вероятно те не подозират за това нещо? Това исках да кажа, че на този етап самата интеграция на системата не може да ни позволи ние да си влезнем в даден сайт и да си проверим колко точки са ни останали и така нататък. Просто при обединяването на самата система, което ще се случи неминуемо, ще има превозвачи, които ще бъдат изненадани от неглижирането на това, че всяко нарушение носи отнемане на определен брой точки. Но на този етап ние няма как да го провериме. А доколкото разбрахме, има опасност в един момент дори фирмата да загуби лиценза си. Да, тук е важно, защото да се отбележи, че освен транспортната фирма, ние говорим и за ръководителя на транспортна дейност. Тук имаме две лица, едното е юридическо, а другото е физическо лице, които носят отговорност за управлението на риска и спазването на регламентацията. И в този смисъл, действително, глобите, които ще бъдат налагани като санкционна част, са доста големи. И съответно ще има загуба на репутация, загуба на възможност на транспортния менеджер да упражнява своята дейност. Също и самите шофьори, нали така? Шофьорите също носят отговорност, но тяхната е точно така, но тяхната отговорност но минава през фирмата. В фирмата. някакъв момент имат нещо като рейтинг. Да. Освен транспортното предприятие, така и водачите. Ситуацията изглежда доста сложна по вашите думи. Предвид множеството промени на нормативните актове, както на европейско, така и на национално ниво. Обръщам се към вас, госпожо Влахова. Вие управлявате голям екип, който ежедневно се занимава с проверки. Ще ни разкажете ли малко повече за вашата работа? Нашата работа, общо взето, е като работата на транспортните фирми в момента. Наистина е сложно и уви с въвеждането на новите интелигентни тахографи ще стане още по-сложно заради по-голямата прозрачност по време на проверка. Трудността в нашата работа идва от, как да кажа, липсата в известна степен на информираност у голяма част на транспортните фирми, липсата на достатъчно добра организация относно спазването на европейските регламенти. Също, което е съвсем обяснимо, невъзможността и може би отчасти незнанието как да се комуникира с проверяващите органи на пътя. Това, върху което се средоточихме тази година, е превенцията. Опитваме се да обогатим знанията на нашите клиенти. Да, сигурна съм, че повечето транспортните фирми знаят за новите изисквания от пакетите мобилности, не само, но не е достатъчно самите менеджери, собственици на фирми да са информирани. Изключително важно е, не съм сигурна, диспоненти, спедитори, как се наричат, също да са запознати и да следят за съблюдаването, съответно да се обучават и водачите на камионите също. Така че това е основният ни приоритет, защото когато дойде един клиент при нас с молба за съдействие при проверка, обикновено това, което се случва, е да оправяме една вече започната каша. И тогава е много трудно. Какво е казал шофьора, какво разбрал, какво не е разбрал, пък менеджера му какво направил, пък предоставил какво си доказателство или нещо друго.
И когато се намесим, понякога вече е късно да оправим нещата или поне да направим така, че глобата да не е максимално допустимата. Можете ли да ни разкажете някакъв конкретен случай? Мога толкова много конкретни случаи да ви разказвам. Имаме много интересен и полезен случай, между другото, от онзи ден, мисля. Транспортна фирма, която е ваш клиент на Фродком. Водачът е спрян в Белгия и е констатирано нарушение, благодарение на данните от тахографа, че не е спазил изискването за 45-часовата почивка. Уви, това не е било така. Фирмата е предоставила условия за спазване на часовете почивка. Случило се, имало е база в Германия, където е протекла почивката. Въпросът е, че шофьорът просто не си е извадил картата от тахографа и не е регистрирано, че той е почивал. Оттам нататък почна драмата. Белгийските власти не говорят английски, искат да говорят френски. Нали, ние сме френско дружество, по-голямата част от нас говорят френски. Оттам нататък следваше вече То беше ясно, нали, че няма как да се размине с глоба, защото очевидно поне тахографа не е експлоатиран както трябва. Успяхме да помогнем поне на клиента да плати глобата така, че ние в последствие да можем да я обжалваме. Това е друго нещо, което голяма част от транспортните фирми не знаят. Когато се налага да платят глоба, за да може транспортното средство да продължи да работи, да бъде освободено, те подписват документ, който може да представлява един вид съгласие с нарушението и последващо незабавно плащане, което не подлежи на обжалване. Другия вариант е да бъде платена, то не точно глоба, а по-скоро депозит, който ще бъде използван за бъдещо плащане на одобрената глоба. Това е нещо, което сме виждали не един път и два пъти с Венци. Да, когато са използване нашето медиаторство, сме се постарали така да се случи, че да бъде платен депозит, незабавно съгласие за плащане и съответно в последствие да имаме право да обжалваме. С този конкретен случай малко се разсеях, извинявам се. Идеята от тук нататък е на база вашата GPS система да докажем какво се е случило с шофьора, почивката, местонахождението и глобата, която е заплатена, ако не се лъжа, беше 2800 евро почти, да бъде намалена. Евентуално, нали, да бъде санкцията за неправилно използване на тахографа, а не за неспазването на регламента за почивката. В такъв случай може ли да дадете, да кажем, 2-3 съвета буквално какво да направят транспортните фирми? Какво да правят или да не какво правят? Да правят? Ако имат възможност да си обучат шофьорите, да го направят. Което, нали, не искам да подценявам и обиждам шофьорите. Има много съвестни, интелигентни хора сред тях, но не им е това работата. Това, което мога да ги посъветваме, когато има проверка, да инструктират шофьорите си да звънят на тях, на менеджерите, на който отговаря. Моля ви се, всички са във Фейсбук. Как няма телефон? Не, вярвам ви, има всякакви хора. Да. Въпросът е в такъв случай, нали, когато по една или друга причина шофьорите са неграмотни или не способни да комуникират. Съжалявам за вас. Вижте сега, не е редно. Хората работят за вас и ви помагат да си изкарвате хляба. Не е редно да ги обиждате. Трябва да се научим да работим с всякакви хора. В смисъл, помагат ви. Добре, въпреки всичко, дали предлагате обучение? Добре, както и да е. Въпрос е минимална комуникация между шофьор и проверяващ. Да. Казва, спряха ме, казват ми, еди какво си, оттам нататък връчва телефона или само препредава, не комуникира. Да, това много често си позволяват да лъжат. Много често си позволяват да лъжат мен. Звънят ми и ми казват, случи се еди какво си, ама ти знаеш, що не е така, то еди как си. Аз вземам телефона и говоря на французи на пълни глупости. Да. Където първо, че излагам нас, ние сме френско дружество, познато като един от
най-добрите представители във Франция последните толкова години, изведнъж се появявам аз и говоря някакви лъжи, които нали, са очевидни. Да. Така че наистина комуникацията трябва да е минимална между шофьора и проверяващия. Добре, и последно отново да споделим за нашите клиенти изискването да се вади карта за 45-ците, за 45-часовата почивка. Сигурно го знаем по-добре от да, но въпреки всичко, така, без излишни формалности. Много често и на транспортните менеджери, и на водачите казваме така. Има една друга съществена грешка, която обаче никой не я предвижда. Значи той, че трябва да си изкара картата от тахографа, трябва да изкара. Това е безспорно. Той изкарва картата, вкарва почивка, когато мине съответния период на почивка, вкарва отново картата, записва, че е бил в почивка, ръчната разпечатка. Това е добре. Но няма как да го спреме в Пазарджик на паркинг, да му пуснем 45-часова пауза, да твърдим, че той трябва да дойде в София да нощува. Значи ние трябва да предвидиме времето за отиване, времето за връщане и то да бъде в разумни граници, защото ние често получаваме от полицаите информация, те не са толкова неграмотни, нали, колкото и ги изкарват шофьорите и на нас не се иска. Те казват така, добре, обяснете ни, вие сте адвокат, обяснете ни как той стигна от точка А до точка Б за 15 минути, защото той е предвидил 45 часа пауза, плюс половин час някаква разлика и е станало 45 часа и 30 минути. Реално, с каквото и превозно средство да се движиш, на тебе ти трябва час и половина. Другото, което е, когато се правят компенсациите, също трябва да бъдат насложени към тази 45-часова пауза, за да може който и полицай да го провери, където и да се направи тази проверка, да е ясно, че този водач действително е свършил своята работа според изискванията и ги е спазил. Защото много често се случва така, казват, ами ето аз съм извадил сега карта от тахографа, написал съм каквото е необходимо и въпреки това глоба. И ние като тръгнем да разглеждаме ситуацията, после отново трябва да обясняваме. И това вие казахте за водачите, но те много често и транспортните менеджери от претовареност или там отговорника, който отговаря за шофьорите от претовареност, от много работа, от нещо се е случило инцидентно и те не са го предвидили това нещо. И това също води до глоби. Така че това е една съвместна работа. Това, което каза Августина за комуникацията между водачите и проверяващите органи. Много често ми се налага да съветвам клиентите, когато водачът бъде спрян, да не изкарва папки и да не се обяснява. Просто сега вече има подобрение. Тоест, те, когато имат проблем, ни се обаждат, защото ние имаме юристи във всяка една точка от нашия екип в държавите, които са най-често контролите се правят. Те се обаждат на нас и съответно ние поемаме. И ние казваме, минава информацията през нас, ние казваме какво трябва да се предостави, превеждаме го на достъпен език. Това, защото езиковата бариера, каквото и да си говорим, е много, много важна. Да. Полицаите си работят с Google Translate, превеждат на водача, той какво разбрал, какво не разбрал и там вече става по-сложно да оправим нещата. Добре. Един последен въпрос имам, госпожо Влахова. Имате ли информация за предвидените санкции за всяка една от държавите членки в случай, че тахографът не бъде сменен в регламентираните срокове? Това е малко обширна тема. Лошото на европейските регламенти е, че те позволяват налагането на глоби, но не регламентират размерите им за целия Европейски съюз. Тоест, всяка една държава членка има право да налага глоби в рамки, които тя самата преценява. Може да дадем нещо ориентировачно. Минимум 400 евро, максимум е доста висок. Не може да кажем в тази държава. Все още не са. И лошото е, че нямаме информация това нещо да подлежи на обсъждане и контролиране. Всяка държава може да го обява колкото си прецени. Да. Много ви благодаря. За лошите новини. Не, да нека да кажем нещо позитивно. Все пак мислим,
че има напредък по отношение на дейностите, които извършват транспортни фирми. С тези нови системи, с системите за следене, въобще с тая електронна информационен поток, който тече, така да го наречем, между комуникацията между водачите, транспортните менеджери, съответно експертите в областта на транспорта, значи ние виждаме някакво подобрение. Включително и в разпоредбите за връщането на водача на 4 седмици. Те вече някои от тях си имат имейли, връщат си нали, къде искат да почиват и така нататък. Така че не всичко е загубено, но просто това изисква време. И имайте предвид, че водачите трябва да бъдат средно интелигентни. В смисъл, наистина, те трябва да знаят много неща, което е така, не е като... е нещо, което изисква усилия от тяхна страна. Тоест има някаква светлина все пак в тунела. Добре, тук искам да се включим и ние като фирма, която все пак по някакъв начин ви помага и за вашата дейност. С доста функционалности, които имаме, отчетите, които споменахте. Така, така че за тези, които се интересуват, нашите клиенти повечето са запознати, но трябва да знаете, че винаги може да разчитате на нас за подробна информация. Да, ние много, извинявам се, да. Ние много често разчитаме и по отношение на почивките, и по отношение на това да ни предоставите информация, кой водач къде е бил в какъв момент, по отношение на проверките, свързани с командироването. Значи те изискват, знаете, през платформата, изисква се информация от национални органи и казва, дайте ни информация за този водач, колко часа е работил в Австрия, колко в Германия, колко в Дания и така нататък. И ние чрез вашите системи можем да върнем, да изчислиме часовете, които е бил, кога е пресякал, кога не е пресякал. Така че това за нас е важно, защото трябва да бъде екзактни в информацията, която се предоставя. Добре. Много ми се иска да споделя все пак с нашите клиенти, че след като и нашата фирма подробно анализира тази регулаторна рамка и предизвикателствата, стоящи пред нашите клиенти, сме готови с едно цялостно решение, свързано с самите тахографии. Това цялостно решение включва 4 модула, които може да използвате. Едното е тахографско обслужване за нашите клиенти в партньорски сервизи. Предполагам, повечето от вас вече сте получили тази информация. Като услугата ще бъде по подмяна, проверка, първоначално активиране и заверка на смарт тахографи второ поколение, при специални ценови условия и използване на функционалностите на Fraud.com за сваляне и архивиране на файловете безплатно за определен период. Втората ни функционалност, с която повечето клиенти са запознати, е отдалеченото сваляне на тахографски данни, както на превозните средства, така и от дигиталните карти на водачите, без да напускате работното си място. Третият ни модул е интеграция с външен софтуер, VDO Fleet за архивиране и анализ на вече свалените отдалечено тахографски файлове. За съжаление няма да може да се спрем на техническата част, която ни се искаше да засегнем в този панел. И последното ни предложение е процеса по аутсорсване на целия процес, свързан с тахографско сваляне на данни и последващите анализи. Единственият ви ангажимент остава да дадете фирмената карта на разположение на колегите от Fraud.com, така че те ще се погрижат за целият процес по сваляне на данните в регламентираните срокове, архивиране, анализ през VDO Fleet, изпращане на мейл с отчети, протоколи в случай на поява на нарушения на правилата от ваш водач, за да имате документално основание за осъществяване на проверка и контрол. Искам да дам възможност все пак да зададете и вашите въпроси. Малко напредваме с времето. Мисля, че е много подходящ момент наистина нашите експерти да ви бъдат от полза за конкретни казуси, ако имате, или въпроси. Имате ли готовност? Да. Изчакай само. Да. Здравейте. Първо, чувам ли се? Да. Първо благодаря за цялата информация. Мене въпроса ми, също имам два въпроса. Първият ми въпрос е обвързан с новите рестрикции, които са за тахографии от 2,5 тона до 3,5 тона. Това означава ли, че тези МПС-та би следвало да се вкарат към лиценз на фирмата,
тъй като аз съм ръководител транспортна дейност в нашата фирма Phoenix, или дали би трябвало да се създаде такъв, ако няма. Вторият ми въпрос е по-скоро обвързан с документацията за шофьорите, тъй като нали, следва шофьор с Б категория да изкара дигитална карта, би ли следвало и да си изкара, да речеме, психологическа годност за превоз за товари? Много интересен въпрос, който обаче въпрос е в развитие. Само това, което със сигурност това, което със сигурност знаем, че превозните средства от 2,5 до 3,5 тона трябва да бъдат оборудвани с дигитален тахограф, съответно водачите трябва да имат карти. Дали ще има лицензионен режим, в момента нормативната база не е направена по този начин. Значи ние имаме лицензионен режим за пътнически превози, имаме за товари, нямаме за бусове, доколкото на мен ми е известно. И регламентацията не е в този дух. Така че смятам, че това е просто... но ще видим каква ще бъде инициативата. Имайте предвид, че 2026 година ще се случи това нещо. Новата Европейска комисия все още не е заработила. Ще видим новия комисар по транспорт, ще има ли инициативи, парламента как ще върви. Така че то непрекъснато се случва нещо на международно ниво, свързано в областта на сухопътния транспорт. И веднага, щом имаме по-подробна информация, ние се опитваме да информираме всички засегнати страни в държавите, с които работим. Но най-вероятно ще се наложи. Най-вероятно, да. Но нека да получим допълнителна информация и ще ви информирам. Добре, тук имаше още един въпрос. Здравейте. Чуваме ли се? Здравейте, да. Слави Рано се казва, фирма Прокраго. Имам няколко въпроса, но ще се опитам да ги обедина. Какво се случва, когато в Гърция знам, че правят проблеми? По регламент може да се управлява 4 часа и половина. Там обаче над 3 часа е проблем, защото трябва да спират за пауза. Това е първото, което е. И другия момент е, че не признават паузата. То на практика не е пауза, то е прекъсвано 45 минути, а искат 1 час. За което имам информация, че 600 евро глоба са плащали колеги. Да, другото нещо е, че румънците все още искат анекси. Анекси не би трябвало да се иска, откакто има дигитални тахографии, от август 2020 година. Откакто регламента 2020-1054 е приет, но те продължават да искат. В смисъл, държавата прави ли нещо по това? Говори съм също с адвокати, те казват, това трябва държавата конкретно на държавно ниво да се получи някакво споразумение. Сърбите, те го признават регламента, но казват, ние не сме в Европейски съюз. В смисъл, въпросът ми е следния. Да се оставим нашите шофьори да бъдат глобявани с фишове и след това да се обжалва, доколкото знам обаче в Гърция директно свалят номерата на камиона. Да. Благодаря. Благодаря ви много за този въпрос. Да, не сте първия, който го повдига този въпрос, пък ние разполагаме с богата практика от всяка държава членка, включително и в Гърция. Сега в Гърция много често се случва това нещо. Действително, при проверките в Гърция, проверяващите директно сварят номера, превозвача следва да заплати дадена глоба и оттам нататък не може да се разбереме с контролните органи на какво е основанието. Защото регламента, то е с пряко приложение във всяка държава членка. Тоест вътрешното законодателство би следвало да бъде ако не е адаптирано, да бъде адаптирано, ако не е адаптирано съвсем, трябва да се позовем на регламента. Сега това, което се прави и това, което на мен ми се случва от практиката, има някакъв резон в тази история, че ние в такива случаи информираме Европейската комисия за дадената ситуация, подкрепяме доказателства. Има си и механизъм, който се нарича SOVIT за изпращане на информация от физически и юридически лица. Той как работи? Значи, ние преглеждаме документите, осъществяваме дейността, казваме тук действително има основание, няма основание и така нататък. И тази информация се подава към тази система SOVIT. Те имат 10-седмичен срок да разгледат този случай, да се свършат с органа, който е извършил нарушение. Според страната, която твърди, че е изправна, и да върнат отговор на засегнатото лице. Това като механизъм работи. Тоест, ние получаваме обратна информация
от СОВИ, те са контактнали местния орган, оттам са изискали допълнителна информация и имаме и положително решение такива случаи. Не само на територията на Гърция, но и на територията на други държави членки на Европейския съюз. Тоест, Европейската комисия е предвидила механизъм за защита, дори от лица, които не ползват някаква специфична юридическа помощ, стига да са запознати с правата си. От друга страна, Регламент 165 от 2014 година много отдавна беше казал, че ние нямаме нужда от анекси. Той всъщност самия регламент въведе отпадане на това изискване, ако можем така да го наречем, образно казано. Сега и в Унгария продължават да искат такива анекси от време на време все още. Това е напълно неоснователно. И това следва действително на първо място. Самия превозвач не би могъл да се справи. Значи, нашата цел е ние, след като сме информирани, съдействаме до толкова, доколкото е възможно да посъветваме превозвача какви действия да предприеме. От друга страна, ние имаме механизъм, по който можем да уведомиме Европейската комисия за дадена ситуация. И съответно, третия етап е, който е един от най-важните, да бъде уведомено Министерството на транспорта и съответно Изпълнителната агенция за наличието на такава ситуация. Те по международните точки за контакт биха могли да съдействат на самия превозвач да бъде изяснена дадената ситуация и съответно да бъдат отправени препоръки и да се постигне някакво споразумение. Сега практиката ми показва обаче, че до съвсем скоро превозвачите се опитваха да се справят сами кой както може. Сега нещата се промениха от една страна, защото има криза, всеки разход е жизненно важен за транспортните фирми и те започнаха от една страна да подобряват качеството на обучение на своите служители и водачи, от друга страна пък да си търсят правата, което смятам, че е положително. Имаше ли нещо, на което не отговорих от вашите въпроси? За ми друг въпрос. Понеже регламента с промените позволява 12-часово каране при прибиране. Ако ме спрат, примерно след 2 седмици в Гърция и казват, чакай, какво правиш тук? Нали, с това нещо. Аз на практика ми го позволява регламента. Съответно си вада разпечатки и така нататък. Нали, пише защо. Но мога ли да го обът фирмата или конкретно водача и как се справяме при тази ситуация? При 12-часово каране. Вижте, значи ние съблюдаваме ли регламента, дори да ни го обът, имаме механизъм и то вече не е инцидент това, не е нещо, което нали, се случва от време на време, когато действително сме подкрепени с факти и доказателства, дори да бъде глобен даден превозвач, ние виждаме обратната посока на нещата, как самите институции вече започнаха да реагират, да отменят свои актове. Въобще тези, които са стигнали до съд, също биват отменявани, но това е механизма. Просто трябва с експертиза и доказателства да бориме всичките тези инциденти, които се случват. Но това не е само в Гърция. Ние в Франция имаме такъв проблем, госпожа Влахова ще го потвърди, в Германия, в Белгия. Значи, оказва се, ще ви кажа нещо интересно. Нали, пак в положителната страна. Оказва се, че Ротпол направиха една проверка, в която провериха превозвачите от Европа. Съвсем наскоро. Статистиката от тая проверка, която дойде при нас, е, че най-големите нарушители по време на управление и почивки са Белгия, Австрия и Германия. България е една от държавите, които спазва регламентациите и то доста успешно. Така че в крайна сметка не сме само ние, в смисъл нас са ни нарочили, но ние все пак се справяме добре на фона на всичките сложности, които са свързани в законодателството. Много ви благодаря. Надявам се, че успяхме да отговорим на въпросите. Имаме ли някакви въпроси онлайн? Да? Да, имаме 2 въпроса. Първият е: задължително ли е превозвачи регистрирани в държава, която не е членка, но оперира в държава членка, да си подмени тахографа? И втория въпрос е: новите смарт тахографи съвместими ли са вече с издадените карти на шофьорите или е необходимо те да бъдат подменени?
И двата въпроса са изключително важни. Ще започна от втория, за да може да преговорим отново първия, че не разбрах точно какво е питането. Сега, картите на водачите важат независимо от това дали се променя времето на контрол от 28 на 56, тахографа и така нататък. Тези, които са си издадени, са си валидни. Свалянето на данните, вие предполагам ще го потвърдите, не е на 56 дена, а те си е на 28, там нямаме промяна. Така че в това отношение няма да има проблем. По отношение на първия въпрос, ние говорим за държава, която не е член на Европейския съюз. Да, дружество регистрирано не на територията на Европейския съюз, което оперира на територията на Европейския съюз. Дали трябва да има новите тахографи? Трябва да проверя. Трябва да, на този въпрос, ако ми кажете кой го е задал, ще отговоря подробно, но трябва да съм сигурен в това, което ще кажа. Така че ще го проверя допълнително, не съм работил в тази насока. Ако има допълнителни въпроси или конкретни казуси, може да се обръщате към нашите експерти по време на кафе паузата или след четвъртия панел. Аз искам сърдечно да ви благодаря за тази среща и за споделения опит. И се надявам да продължим съвместната работа. Със сигурност сме си необходими. Благодаря ви за вниманието. Следва една кратка кафе пауза за разговори, срещи и ще ви чакаме обратно в 4:30, като ще продължим с тайните на електрическите автомобили с лектори Делян Костов, Мони Иванов и Лъчезар Апостолов. Благодаря.